Здравейте на всички! Днес е неделя! Гошко! Къде отиваме? Къде отиваме? Ми да ядем, какво правим? Да ядем. Отиваме на китайския отново. Ние сме си любители на китайския. Тук има до нас един китайски ресторант. Наблизичко. Да отиваме в Китай. Ние вика много ли далече ходим? Аз вика да, направо в Китай отиваме. Да. Хубаво времето, но на слънцето ми е добре. На сянка направо ми е студен. Беги, беги, чакай да пара. Чакай, чакай. И ко си дърпа гащите? Тук има една голяма полянка. Даже има един влог от януари месец, от преди колко години. Доста. Като беше тук цялото покрито с сняг и в снега, като играхме. То още тогава започвах да правя влоговете. Да, ето тук даже бях. Да, ето тук. И тогава точно пак правих торта за Накошко рождения ден. Оная торта ти бях правила, дето. Добре, ние самолет. Ще кажа, че па не сте виждали самолет. Так му бях правила тогава оная торта. Халбата ли? Халба бира. Да. Да, не знам дали приличаше на халба бира. Приличаше как? Коби Гоги. Тие моите деца са като от джунглата хванати. Викат, крещат. Направо ме заболя главата. Трамполин било все път. Трамполин. Полека. Хайде, Гоги, давай напред. Без ключката ма година. А, да? Той всеки ден ходи без ключката на градинка. За съжаление, всички китайски ресторанти са отпуск. Така че решим да дойдем да едем пица. Пица! Е. Да видим даже отворя. Пише от един. Още не е. Без 10 е един, без 10. И ще видим дано отвори, защото вече прегладнях и се ядосвам. Когато си гладен, не си ти. Не си на себе си. Да. Да. Казва се Фарина Динона. Фарина Динона. И ще видим да не отвори. Даже когато е без количка. Дано. За сега ходи, ще го видим после. Който слуша, после ще еде сладолет. Аз слушам. Ти слушаш ли ни? Махни го, Енди. Дай. Напишете ми в коментарите дали ви хареса моята торта. Беше малко... Бях притеснена дали ще стане тортата, защото на два етажа не бях правила никога. Уау, колко хубава пицария! Тук не сме идвали до сега. Уау, много хубаво, колко е! Ма лампички. Айде да седнем тук някъде до прозорчето. Е! Сега ще разкараме хората чак. Ей, там има детски столчета. Да. Айде, сядайте тук. Но той за мен. Не. Какво ви дадоха, мама? Вундер тюте. Две топте. Какво имаш там? Топ. Играчки. Скейтборд.
Ето, снимам си произведението. Та-тан! Готина ли? Готина ли как? Дай на лъжица. Една величина. Да видим колко е готина. Готина е. И отзади само ще взема малко. Не. Ще я опаковам след малко, че ще си я взимат след половин час. Да. Топченца, короната. И така. Опаковах си тортичката. Опаковах си тортата и чакам човека да дойде да си я вземе след малко. И така. Днеска, както видяхте, ходихме да едем пица. Ядохме пица, много вкусно беше. И да, това е. Много ужаснях аз нещо. Даже няма и да вечерям. След тая пица все още не мога да огладния. Много се гордея с тортата си. Както ви бях споменала, за първи път правя торта на два етажа. До сега винаги съм правила по-малки торти и тази ми беше малко така... притеснително ми беше с нея, но стана. Надявам се и да е вкусна, да я хареса. Гоге, стига се с детски, бе. Няма деца. Добро утро на всички! Днес е понеделник. Заведох децата на градинка и задължително кофе. Кафенце преди всичко. О, майко! Тая сутрин не знам, що се чувствам толкова уморено, то не знам как да го нарека. Ох! Да. А, тук на ния свети още лампичката. Хоп. Скоро време трябва да дойде. То скоро време. Може би другия месец. Трябва да дойде леглото им, защото както споменах в това видео с въпросите и отговорите, сме поръчали легло, двойно легло за детската стая. Мале, много съм зле днес. Двойно легло и да, ще поправим малко детската стая. Ако сте забелязали, то не че съм снимала много в детската стая ден, но преди детската стая беше розова. С розови стени и син таван. И преди... месеци нещо някъде Гошко пребояди се абсолютно всичко. Направи я цялата бяла. Цялата бяла. По-добре, защото като са вече двамата в стаята, ще... ще е по-добре. Да няма розово, да няма такива. По-неутрално. Пък ще видим да закачим някои картини или много ми харесват... Само, че не знам дали наистина ще стоят от тия стикери за стена. Има едни огромни, така големи стикери с животни, с някакви такива неща. Пък и тапети има. И да, нещо така ми се иска да променим. И като дойде легалцето, там ще го сложим. Ще попроменим малко някои неща и така. Та това се сетих тая сутрин. И още не съм си прочела книгата, наполовината съм, но тия дни с тортата и всичко това нямах почти време да чета. Лека по лека. Понеделниците са просто. Тук тия дни
Особено в събота, Гошко беше станал с тях рано сутринта, сложил им да ядат. Гогито преобу, че бил си накъл. Аз си спя. После се събуждам. Той Гошко ги оправил. Добре беше, добре беше. Дойдохме на кафе с Бенито. Да, да снимам ли Бен? Тя Бенито е срамежлива. Тук има мини сладолетчета с кафето. Шики, шики. Мола. Ей, хол, аз се прибрах. Ходихме на кафе, напред-назад. Дори обядвах. Правих си салатка от моята любима салата с авокадо и нахут и доматки. И да ви покажа какво си купих. Аз отново. Също ми трябваше шампуан, защото моят шампуан свършва. И си взех ето този на някаква марка. И аз, да ви кажа честно, не съм я чувала. Бил Point. Обаче на TK Maxa има интересни марки и такива неща интересни. Та да, този пише, че е Extreme Repair шампу. Екстремно възстановяващ. Силно възстановяващ, така да кажем. И е за много изтощени коси. Аз, моята си е изтощена, така че ще видим този шампуан. Да, но само не е много мазен или така да ми омазнява много косата, защото моята коса по принцип е мазна. Ето такъв е. И ще видим. Също така ми свърши това, с което си мия лицето под душа. Така че взеха и това, което е пак измивно гелче за лице. Пише, че е с хиалуронова киселина. И за всеки вид кожа. И ми хареса как мирише също. И черешката на тортата. Купих си бои, две боички за коса, които са розови. Всъщност бяха на 2 евро. Тая марка по принцип я гледахме после в интернет и е една такава малка тубичка около 12-15 евро. Между 12-15 евро. Така че викам за 2 евро сега. И мисля да пробвам само на един кич от тия дни, да видя как ще стане. Дори не се смесва с нищо друго. Това е просто на влажна коса, се нанася и после измива. След 15-30 минути. Между 15 и 30 минути да стоиш с боичката и после се измиваш. Не знам въобще. Тя може да не ми хване много. Тя моята коса не е толкова руса и светла. Така че кой знае. Той само Гошко да ме види какви работи си купувам и ще припадне. Да. И така, това си купих. Бях седнала, так му гледам един документален филм в Netflix. Пак за един сериен, то не е сериен убиец, ами е за един убиец. И да, след малко ще ходя за децата, то е 2 часа. След 1 час ще ходя за децата. И така, имам да сгъвам адски много дрехи, между другото. Но може би и после. Ехо, децата, какво правите бе? На парка ли сте? Да. Гоги, ти на парка ли си? Да. На луката? Да. Мама е донесла играчки за пясъка. Да. Да си играйте. После айс. Айс ще ми направиш. Добре. После. После, добре. Не искам. Кук-кук. Гоги, ти какво яде за обяд? Тортелини? Тортелини ли ядохте ние? Не. С да. Кези соси? Да. С... Не. Кези соси? Лека беше кези соси. Лека ли беше? Не. Браво. Аз с лини с сози. С какво? С сози? Тортелини с сози? Че вкусно! А до вечер искате ли да дадете ни фиштепшен? Да! И тортелини няма масло дома.
Едни фиш тепшен с картофел. Айде, направи ми айс. Там са играчките в чантата. И сипи ги на земята. И сипи ги всичките. И камиончето на Гоги съм донесла. Ама и сипи ги там, мама, и там. Тука не, че тука има люлки. Нещо ме захапа мене по ръката. Току-що. Добре. Къде беше мама? Ние беше на колата. Ние беше на колата? Не! Мама даже и тук ме си сложи да седне. Жилетката ще си постела да седна до вас. Мама си носи книгата, докато играете. Какъв айс искаш? Искам шоколаде айс. Не, шоколаде айс. Зупа! Гоги, искаш да събудиш обувките? Да. Да. Стара жилетка? Да. Гоги! Айде, слагай в камион на пясък. Да-да! Иска си рекет погет стройзел? Да. Я да видим какво има тук. Ами калака соза! Ами калака соза! Това си? Да, слагай. Всичкото на всички? Да, всичкото. Вау! Айде, готово е. Сложи го там на места. Седнах да си сгъвам дрехи и ми излезе в това. В YouTube като предложение да гледам, защото аз съм тук с друг профил. Да гледам от нашето сафари. И така като гледам, почти от преди 10 месеца е, но няма кой знае колко гледания. Така че кажете ми дали сте пропуснали да гледате нашето сафари. Има доста хубаво беше. Даже я да видим, има ли тук където? Аха, ето ги с маймунките. Може да се... Да го потърсите и да погледате видеото. Ето, вижте тук. С тези сладки маймунки. И тези маймунки се качваха върху нас. Откраднаха ми от раниците едни капки за нос. Да. Ето. Много яки. Може да гледате видеото. Казва се на сафари в Серенгети парк. Влог 329. О май год. Толкова да не обичам да сгъвам дрехи. Направо чудо. Я да видим сега тук. Сгънах 100 000 неща, прибрах ги и пуснах една сушилня, обаче и дънковото яке си изпрах. Сушилнята суши, обаче дънковото яке ще видя една закачалка. Свободна имам ли? Нямам свободна закачалка. Май да го закача, да си изсъхне така. Хубава работа. Ето тук имам едно такова. Ама не. Искам закачалка. Искам закачалка. Сега ще намеря една закачалка. Ето, намерих му място. Да си изсъхне там. Оф, я да видим тук. Я да видим тук. Какво сте яли вие днес? Я не яли.
Ние не ли яла? Ами ти? Ами! Сега ще видим, я чакай. Ама гледа ли на моята кутия? Не съм гледала на твоята кутия още. Майко мила. Сварих едни картофи тук. Я да видим на Гоги, тук гледам. Сандвича. Не го ял. Отхапал една хапка точно. Дай да вида. Бананче не е ял. Дай да вида. Една хапка. Искаш да го изпапкаш? Що не? Ами ти? Много, ти не си яла много. Много хапки. Да бе, да, много хапки. Да, вис. Оф, само слагам. Айди, я го вземе. И той. Що не? Искаме и той. Мама, че? Той е папая. Полезно. Да, днеска купих една папая. Да ви нарежа ли папая? Хина, хина, папая! Миньоните казват и на песницката. Какво казват миньоните? Хина, хина, папая! Да, така казват. Полекичко. Хой. Искаш ли да я срежем? Шапапката или папая? И за утре. И за утре ли да има? Я да видим папая. Аз да виждам. Той ли, мама? Сега. Я. Че не ще да ми се фокусира папаята. Абе, да видим. Лека. Та-та. Мама, той не са яде. Не, това са семките. Не, така ще ги махнем си на лъжичко. Мамо, пипнахки. Пипна семките ли? Много не ма кефа ти мен. На мен. А те са мекицки. Да. Аз не обичам такива дребни семки. Ясно. А те са мекицки. Мекички си, но не се ядат. Само плода се яде. Само оранжево. Да. Лека. Оранжевото убит сам. Да. Чакай си. Я. Любата сапка сега. Като авокадо може да го нарежем така. Ей! Не, Лия, какво правиш? Моята шапка твой! Той шапка ли? Да. Ина, ина, папая! Ина, ина, папая! О, аз съм папая, вис? Ти си папая? На голяма и се виждам. И нахи на... Я да я опитам. Мале тя мед. Мед, мед. Мед? Като мед. Слъжи ти. Папаята е като мед. Оцелила съм много сладка. Много сладка. Гоги е папая. Айде, така. Гоги. Две Гоги билички. Е папая. На масата. Гоги е папая. Гоги, ела. Гоги. Ти папая ли си бе? Още на папая. Айде, на масата отивайте да папкате. А, кой си идва? Тади, Гоги е папая. Папая им купих. Мед. Знаеш кое е сладка? Опитай я. Мед.
Мед? Дай от мен. О, боже, боже. Ехо, как е папаята? Много вкусна, нали? Гоги опита се и пей. Защо бе, Гоги? Тя е много хубава. Папка и мамо, папка и път ти харесва. Ако щеш. Ако щеш. Сега си казвам. Тати ще е с папка после, ако ви не искате. Който не яде, тати ще е с папка. На ние хареса папаята. Папка е папка. Я гледай, сладоледи сте яли, бомбони сте яли, крекери сте яли. А, по земята да не пада, бите. Падна ли? Дихни го, ей тук горе. А, тук го служи, дай тук. Има ли косми по него? Стой го там. Добре, Гоги. Ти правиш ли трохи? Какво гледаш? А, възглавам си те какво правят на земята. После са легна там. Добре, иди яш си папаята. Боже, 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 я да сложим тази папая в едно. Едно фолио да изложим. И в хладилника. Направих на децата так, от тези рибени пръчки и картофена салата. Сега ще папкат. Те какво ли не ядоха, де? Обаче... Да знам, че съм сложила нищо да вечеря, пък ако щат. Да. Гогито хареса картофките. Те не са картофи. Какво са? Топ-топи. Топ-топите? Ще ги видим колко ще едат. Риба, че са гладни, после като им сложим да едат и... Да. Ох. Малко парят обаче те си. Та-та! Това ще вечерят. Я да видя аз тези деца. Ще папкате ли? Лека? И рибените пръчици? Картофки? Картофел? Да. Ние от туалетната отиде да пишка. Вълчо! Вълчо! Вълчо ли е там? Да. Папка и да не дойде Вълчо. И аз си смъкни крака долу, бе. Айде, Ниче. Сядай. Ляса, вижте. Тикапаух, тикапаух. Айде, папка, иди. Тикапаух. Здравей. Здравей, Гоги. А да ме дам. Така лети. Така ли? Аз съм на горе. Аз съм на горе. Добре, като си нагоре. Хайде яш.